Новини и събития на живо. Проверени факти, удобни функционалности. Свали обновеното приложение БНТ News. Ехото от списъка Магнитски. Какво казват посочените като участници в корупция или измамни схеми в енергетиката? И реакциите на партиите днес. Започваме. Турбуленции на пленума на БСП. 14 социалисти от така наречената вътрешна опозиция бяха изключени от партията. До кога ще се преструваме, че вървиме по правилния път, след като отдавна сме загубили посока? Нинова остава начело. Надеждата за откриване на оцелели под отломките и в Турция, и в Сирия гасне. Племеницата ми викаше Лелю, Лелю, но вече нищо не се чува. Турския град Адъяман днес откриха телата на 35 деца от кипърски училищен отбор по волейбол и техните учители. Съдът остави в ареста Румен Тонев, обвинен в убийството на психолога Иван Владимиров. По заповед на американския президент, изтребител свали на Аляска обект с размерите на малък автомобил. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Добър вечер. След новия списък Магнитски, част от посочените в него проговориха пред медиите. Не закъсняха и политическите коментари. Според левицата, това е опит за налагане на икономическите интереси на Съединените щати у нас. От ГЕРБ пък се разграничиха от бившия си финансов министър Владислав Горанов. Почти целият списък ни е познат, каза днес по БНТ заместник главния прокурор Борислав Сарафов. Всички реакции по темата от Николай Минков сега. Името на бившия енергиен министър Румен Овчаров вчера бе огласено в списък Магнитски заради участието му в корупционни договори с руски енергийни компании, от които е получил 5 милиона евро в сметки в офшорни банки. В документа се посочва, че той е получавал подкупите, за да сключва договори с фиксирана цена за руски газ, ядрено гориво и за поддръжка на АЕЦ Козлодуй. Самият Овчаров за сега отказва всякакви коментари. Съединените щати могат да си говорят каквото искат. Има ли нещо, което ви притеснява? Не, нищо не ме притеснява. Имате ли офшорни сметки, господин Овчаров? Пускаме ли или ще вървим? Спрете да ви кажа, ако имам нещо да ви кажа, ще ви извикам и ще ви кажа. Сега, ако обичате, ме освободете. Бившият изпълнителен директор на АЕЦ Козлодуй Александър Николов заяви за посвета у нас, че е изненадан и няма никакво обяснение как името му е попаднало в новия списък. За него се посочва, че докато е бил начело на централата заедно с друг бивш шеф на Козлодуй Иван Генов, са получили 5 милиона лева подкупи от чуждестранни лица срещу гаранции по договорите на ядрената централа. Аз съм бил изпълнителен директор на АЕЦ Козлодуй 2011 година, т.е. преди 12 години. Нямам си въобще представа, поне от мотивите, които ми ги пратиха да имам нещо общо с тази работа. Просто шокиран съм, как казано с една дума. Според БСП, новият списък има за цел да разчисти пътя на американските бизнес интереси в българската ядрена енергетика. Това, което е много интересно в този списък Магнитски, че има трима човека, които са свързани пряко с атомната енергетика на България. А знаем, че се разиграха през последните месеци доста интересни ситуации, в които едва ли не американската компания Westinghouse иска да влезе в АЕЦ Козлодуй без търг, без конкурс. Нещо, което не е от най-добрите неща. И не съм сигурен кое е най-доброто за интересите на страната ни. Ние трябва да защитаваме националните интереси на България. В списъка Магнитски попадна и бившия финансов министър в няколко кабинета на ГЕРБ Владислав Горанов заради участие в корупционна схема, в резултат на която български длъжностни лица са получили десетки милиони евро в замяна на благоприятно законодателство, облагодетелстващо кръгове в хазартния бизнес. Не закъсня реакцията и на Бойко Борисов. Вчера беше санкциониран бивш наш член Влади Горанов по закона Магнитски. Искам да напомня на тези, които злорадстват, че още тогава той беше освободен като министър. Освободен като депутат и от тогава не е участвал в нито една листа на партията. Ние до толкова можем като партия да се разграничим. Ако има доказателство,
има органи, които да се разследват. Според шефа на националното следствие Борислав Сарафов, споменаването на Владислав Горанов само от един друг обвиняем, Васил Божков, не е достатъчно да се повдигне обвинение. В наказателно-процесуалния кодекс изрично е записано, че доказателствата се събират пряко и непосредствено. Тоест, Васил Божков трябва да бъде разпитан тук, на място, от нашите разследващи органи, за да може тези показания да бъдат валидни. Всичко останало е само вятър и мъгла, шумотевица за медиите. Списъкът Магнитски е открита подкрепа на разследващите и правораздавателни органи в България, каза Сарафов и даде пример. Румен Овчаров е подсъдим. Има присъда на две инстанции от градския съд, от апелативния съд, която присъда в момента отново се разглежда от апелативен съд. Респективно прокуратурата поддържа обвинителната теза срещу него. Има обвинителен акт, който е внесен срещу Николай Малинов. В момента делото срещу него се разглежда в Софийски градски съд. Респективно прокуратурата и срещу него е свършила своята работа. И между прочим, ще ви разкрия още нещо, което ще кажем за първи път, но срещу още две лица в списъка, които не са сред тези, и срещу едно от тези двамата, които вече посочих, също се води наказателно производство, което е в Националната следствена служба. Сарафов посочи още, че почти целият списък Магнитски е познат за органите на правораздаването. И още един нюанс. От прокуратурата съобщиха, че руски хакери са се опитали да сринат официалната им страница и видяха знак в това, че се случва по-малко 24 часа след публикуването на списъка на Американското финансово министерство. Включени са допълнителни защити, които не са позволили блокирането на сайта. Информация за атаката се появи в телеграм-канал на руски IT-специалисти и хакери. Малко преди 13 часа към сайта на прокуратурата бяха регистрирани опити за едновременно влизане, които многократно надвишават установеният лимит. Установи се по първоначална информация, че става въпрос за хакерска атака с източник Руската федерация. Прави впечатление обаче, че хакерската атака идва по-малко от 24 часа след обявяването на новите санкции по глобалният закон Магнитски, свързани с зловредното руско влияние. Прокуратурата незабавно се самосезира и ще възложи извършването на проверка на ДАНС и на ГДБОП. 50-тия конгрес на БСП приключи в рамките на ден с 14 изключени от партията. Корнелия Нинова, която остава начело на левицата, и решение в подкрепа на посочения в списъка Магнитски Румен Овчаров, в което се казва, че БСП състава зад българския национален интерес в енергетиката и подкрепя експертите, които го защитават. Днес Овчаров говори по темата пред конгреса. Какво още? Ирина Цонева продължава сега по тази тема. Сред изключените са знакови лица от вътрешната опозиция в БСП, като Валери Жаблянов, Петър Витанов, Светлана Шаренкова, а основният мотив, че те заедно с десетимата други са опорочили началото на днешния конгрес и са нарушили устава. Решението за изключването им беше взето с голямо мнозинство в залата, както и това за повторното изключване на Кирил Добрев от БСП. Как се стигна до това решение? В началото на конгреса на делегатите не беше раздадена проекторезолюция, подписана от Сергей Станишев, Георги Пирински, Велислава Дърева, Атанас Мерджанов, самия Жаблянов и редица други знакови имена от опозицията в БСП, предвиждаща отстраняването на Корнелия Нинова. Това предизвика гнева на Жаблянов, който обвини ръководството на партията в цензура. Подкрепи го и Петър Витанов, който настоя първа точка от дневния ред на конгреса да бъде именно отстраняването на Корнелия Нинова. Противопостави се обаче Румен Гечев, който каза, че седмици преди изборите това е напълно недопустимо. Последваха безброй спорове, довели накрая до гласуване в залата и одобряване на предварително одобрение вчера от Националния съвет дневен ред. Вижте още. Този конгрес се прави, за да може всеки да си каже мнението, заяви в началото на заседанието Валери Жаблянов и настоя предложението за резолюция да бъде раздадено на всички делегати. Подкрепи го и евродепутатът Петър Витанов, който каза, че вината я носят всички, но винаги лидерът носи отговорността. До кога ще се преструваме, че вървим по правилния път, след като отдавна сме загубили посоката? До кога ще...
представяме за успехи всеки един провал и удобно ще забравяме 700 хиляди души, които са се отказали вече от нас. Затова и Витанов настоя първа точка от дневния ред да бъде прекратяване на правомощията на председателя. Румен Гечев се противопостави на вътрешната опозиция и определи предложението като противоуставно. Как си представяте ли? Днес цял ден да обсъждаме въпроса за лидера на БСП, да принизяваме партията, кой ще управлява партията до изборите, с какъв екип ще влезнем в изборите, кой ще преговаря с Българската социалистическа партия. Така че този опит за атентат срещу БСП преди изборите няма как да мине. Подкрепа за предложението на Витанов дойде и от Крум Зарков с мотива, че настоящото ръководство е спечелило конгреса, но е загубило изборите. Призовавам ви днес да направим обратното. Откажете се да печелите този конгрес, за да може БСП отново да печели изборите. Последвалото гласуване в залата доведе до приемане на предварително одобрение от Националния съвет вчера дневен ред. Вътрешната опозиция се опита да превземе трибуната. Това не беше допуснато, недоволните напуснаха залата, а Корнелия Нинова представи доклада си. Днешното заседание на 50-я конгрес на Българската социалистическа партия е изключително важно, защото ще говорим за концепция за нова, модерна, лява програма. Защото ще говорим за идеология. А сме единствената партия в България, която дискутира тези въпроси. И която във всички времена стъпва на своите идейни корени. Нинова припомни твърдата позиция на партията срещу затварянето на въглишните ни централи и за строежа на нови ядрени мощности. В този смисъл, нека и днес категорично да заявим, че ядрени санкции спрямо Русия ще обрекат българската ядрена енергетика, български икономически живот и живота на българските домакинства. Пътят на дипломацията е начинът за излизане от войната с Украина, посочи още Нинова. Думите и от трибуната обаче бяха многократно заглушавани от викове пред залата за нейната оставка. Дългогодишният лидер на ПЕС и евродепутат Сергей Станишев също постави подписа си под искането за оставка с мотива, че ръководството на партията отказва да поеме своята отговорност. Господин Гечев нарече евентуална оставка в момента на Корнелия Нинова атентат срещу БСП на фона на факта, че има избор след месец и половина. Вижте, отказа да се събере на заседание в конгреса непосредствено след избори и да се проведе този конгрес, заседанието му преди предсрочните избори, това е всъщност атентат срещу перспективата на БСП. Защото ясно е, че първата стъпка, но далеч не е достатъчна за възстановяване на доверието, промяна в ръководството на БСП. По предложение на Корнелия Нинова, БСП започва и национална кампания в подкрепа на Турция и Сирия. Решено бе също да бъде проведен референдум относно джендър идеологията в училищата. Конгрес, който трябваше да продължи два дни, но приключи в един. Видяхте как. Ирина Цонева по темата. Софийския градски съд остави в ареста обвиненията в умишленото убийство бивш полицай Румен Тонев. Съдът прие, че е на лице реална опасност Тонев да се укрие или пък да извърши друго престъпление. Затова беше определена и най-тежката мярка за неотклонение. В залата стана ясно, че след като е стрелял по Иван Владимиров, Тонев се опитал и да укрие тялото му. Вижте. Защо извършихте това убийство? Бившият полицай Румен Тонев остана безмълвен пред медиите. В съдебната зала основанията на прокурор Ирена Ганчева да поиска тежката мярка за държане под стража бяха, че Тонев може да се укрие и извърши друго престъпление. Чухте съда много конкретен беше в доказателствата, като ги разгледа, прие нашите искания и така. В съдебната зала стана ясно, че Румен Тонев е местил трупа на Иван Владимиров, за да прикрие деянието си и е нямал намерение да помогне. Два пъти преди това Тонев е насочвал оръжие срещу техник и съсед.
беше изтъкнато и че е бил осъждан, но е реабилитиран. Бившият полицай е отказал да дава обяснения за деянието си. Според служебния адвокат, който поиска по-леката мярка домашен арест, Румен Тонев е несоциализиран и избухлив, но трябвало да се грижи за болната си майка. Мярката не е окончателна и може да се обжалва. Има обосновано предположение за авторство. От тук на сетне ще чакаме съответните експертизи, балистични, съдебно-медицински и едва тогава ще се повдигне окончателно обвинение. Това е тежко дело, изисква се доста работа по него. Сега сме, както чухте, на два дни. Ако обвиненията в умишлено убийство се докажат, Тонев го очакват от 10 до 20 години затвор. Отиваме сега към новините от Турция и Сирия. Там спасителните операции продължават под развалините, обаче остават хиляди затрупани хора, а броят на загиналите надхвърля 25 000 души. В Турция и в Кипър донесе новината от турския град Адъяман, където днес бяха открити телата на всички деца от кипърски училищен отбор по волейбол. Загинали са 35 деца и техните учители. От ООН определиха последствията от русовете като най-голямата трагедия в региона от 100 години. В шестия ден от бедствието, след ужаса, идва и гнева от недостига на помощ и очевидно лошото строителство на рухналите сгради. Шестия ден след трагедията, скръпта прераства в гняв. Хиляди оцелели се готвят да прекарат поредна мразовита нощ на открито, сред руините, сълзи и с безмълвни молитви. Гласовете под отломките в Адъяман постепенно заглъхват. Оцелелите казват, че първите спасители пристигнали 4 дни след земетресението. Мъртвите са затрупани. Под отломките хора викаха за помощ. Племеницата ми викаше «Лелю, Лелю», но вече нищо не се чува. В Адъяман живеели около 300 000 души, но вече никой не знае колко са оцелели. Гняв има и в другите разрушени селища. Според Фариде Джаниле от Адана, причините за големия брой жертви и многото разрушени сгради са злоупотребите, некачественото строителство и незаконните преустройства. Точност, ако се мисли само за пари, ако никой не взима отговорност, ако никой не се прави работата както трябва, последствията са това. И ако държавата не си прави работата както трябва, това е. Конструктивни промени при ремонти. Да, прави се най-много супермаркетите. И никой не казва защо го правиш, как го правиш. Хората не смеят да се приберат в домовете си, разказва Фариде. Сградата, в която живее с съпруга си и сина си, останала здрава, но съседната е със сериозни пукнатини. Затова изчакват в Анкара. Жилището им да бъде проверено, дали е безопасно. Чакаме просто нещо да мине или нещо да се нормализира, за да се върнем в дома. Фариде не вярва, че ще има наказани заради многото рухнали сгради. Но се надява поне природата да е благосклонна към страдащите. Ако успеем да спечелим достатъчно пари, и това е много трудно, веднага ще се купя едно етажна къща. Това искам. Президентът Ердоган обеща, че на пострадалите ще бъдат предоставени помощи и градовете ще бъдат възстановени до една година. Но думите му не успокоиха бедстващите. Сякаш ни се присмива. Президентът каза, че ще получим помощ, но тя е под минималната заплата. За какво ще ни стигне? Братовчет ми почина. Ако знаете колко е голяма болката. Появяват се все повече съобщения за мародерства. Австрийският отряд спасители обяви, че прекратява операциите от съображение за сигурност, заради напрежение между турски групировки. Мародери плячкосват къщите ни, няма какво да направим. Разорени сме. Това, което преживяваме, е кошмар. Срещу болката от загубата на близките няма лек. Земетресението доказа, че сме безсилни пред природата, споделя Фариде. Но за да останем хора, трябва да сме по-добри, отговорни и да не си причиняваме злени, напомня жената от Адана.
За първите български спасители, които бяха изпратени в Турция веднага след земетресението, мисията приключи. Те каснаха преди малко с два самолета Спартан на летището във Враждебна. Татяна Йорданова, включваме оттам сега. Добър вечер. Здравей, Аделина. Да, мисията за тях приключи, но това, което разбрахме, говорейки с тях, казаха, че тя може да започне още утре. Те са готови още утре да отидат отново. Иначе, виждате, зад мен това е един от двата Спартана, от които слязоха екипите. Два екипа на Планинската спасителна служба, един на аварийна безопасност от Столична община. Това са български мъже, които казаха, че нещото, което са видели в Адана, е нещо, което никога не са си представили, че могат да видят. Някои от тях включително са военни и казаха, че нещата, които са видели, са по-страшни и от война. Милионни градове, сравнени с земята, роднини, хора, които търсят роднините си под руините. За всичко това разказват те. Разказа никак не е лесен, но чуйте малко от тях. Ние бяхме само в Адана. Там работихме на такива места, които са много трудни, защото 15-16 етажни сгради са се слинали направо надолу. Тежко беше си положението. Общо взето, на повече от местата, на които се наложи да издирваме, всъщност разчитаха само на нас, тъй като службите в Турция не рискуват и не смеят да работят на такива места, т.е. никой не работеше друг там. Ние се страхуваме, обаче, знаете ли, ние отиваме да помагаме. В крайна сметка от нас се очаква, от хората, които са около сградите, очакват ние да направим нещо. И няма как да откажеш. Те те гледат в очите и казват, моите роднини са там. Ние там се грижим за хора. Вадим хора, независимо в какво състояние. Всички с хора. За близките е важно да изпратят своите роднини или да ги посрещнат живи и здрави. Едно момиче, което търсеше майка си и баща си, беше през цялото време до нас. И казваше където им е било жилището, за да търсиме. Оказваше ни съдействие с това по останките, горе-долу къде се намират и така. И се надяваше до последно да са живи. Но и не се получи. Много лоши моменти прекарахме общо взето. Но издържахме. Да, някои от спасителите казват, че са били на терен и 24 часа. Толкова са били и кучетата. 24 часа са обикаляли по терените това място на епицентъра. Пет кучета се върнаха вече на българска земя. Едно от тях, Хера, един от спасителите, разказа за него, че всъщност е насочило към терен, от който е станало ясно, че на другия ден са намерили цяло семейство живо. А иначе тази сутрин на към Турция отлетяха още два спартана, отново с хуманитарна помощ и отново с човешка сила, отново българи, които да отидат там към епицентъра на земетресението. Да, травмите от преживяното и видяното са жестоки и неизлечими, но и нищо не може да се сравни с това да помогнеш на човек в бедата. Татяна Йорданова от летището. Лидерът на ДПС Мустафа Карадайъ отпътува за Турция с дарения, събрани от движението в подкрепа на семействата на загиналите в опустошителното земетресение в Турция. Тировете с помощи, които днес пристигнаха в Одрин, там Карадайъ се е срещнал с областния управител. До момента ДПС е изпратило в Турция 34 тира, десетки микробуси и леки коли с дарения за бедстващите. Руските военни обявиха, че са нанесли масирани ракетни удари срещу енергийни обекти на украинския военно-промишлен комплекс. Киев обяви, че временно са загубени 44% от ядреното производство на електричество, 75% от количеството от топлоцентрали и 33% от когенерация. Според украински представители, дългоочакваната руска офанзива в източна Украина вече е в ход. По британски оценки, руските сили напредват северно от Бахмут, но срещат затруднения при Угледар, където са били принудени да изоставят 30 единици бронетехника. Междувременно Москва окачестви като неприемливи призивите на 35 страни за забрана на участието на руски спортисти на Олимпийските игри до година. Белия дом съобщи, че президентът Байден ще посети Полша от 20 до 22 февруари в знак на подкрепа за украинската кауза за годишнината от началото на войната.
Как войната в Украйна промени страната, Русия, Европа и света? Отговорите търсим в поредицата от репортажи в Посвета у нас преди първата годишнина от началото на инвазията. Ужасът от войната оставя най-дълбоки следи в съзнанието на най-невинните – децата. В играта на големите повечето от тях трябва да пораснат бързо, много от тях остават абсолютно сами. Няколко детски разказа на спасени, на такива, които още живеят сред ужаса на бомбите, но и за тези, които изобщо нямаха шанс да се родят. Припомняме ви някои от историите сега. С найлонова турбичка в ръка, писмо и телефонен номер, написан с химикал върху ръката му. Хасан беше на 11, твърде малък, за да бяга от ужаса на войната. Прекалено малък, за да пропътува 1000 км сам. Но го прави. Момченцето е полусирак, баща му е от Сирия, майка му остава в Запорожие, за да се грижи за баба му. А Хасан потегля на опасно пътуване към Братислава. Надежда и вяра ми даваше мама и желанието и да замина. Вярата ми ме крепеше през цялото ми пътуване. Снимките на детето без придружител развълнуваха света в първите седмици от войната. За него историята има щастлив край. Днес момчето е в Словакия, заедно с брат си. Вира беше на 2 години, когато заедно с майка и Александра напускат Киев. Първите изпомени обаче ще бъдат от Франция, където двете са намерили убежище. Александра обмисля всякакви сценарии, докато бяга. Страхува се, че малката Вира може никога да не научи коя е. Решава да изпише на гръбчето имената, датата на раждане и телефонни номера на близки. Ръцете ми трепереха и не можех да пиша върху ръчичките. На гръбчето имаше повече място. В очите ми напираха сълзи. Беше мъчително да осъзная, че дори в 21 век трябва да правя нещо такова. Други деца не получиха шанс да пораснат. Някои дори да се родят. Твърдейки, че атакува военна и енергийна инфраструктура, Русия бомбардира дори АГ болници. Бременни жени и новородени останаха завинаги под руините. Запорожие, Мариупол. Само 2 от смразяващите примери за отнетия живот още преди да е започнал. Войната беляза милиони животи. От началото на руската инвазия са загинали 438 деца, 842 са ранени. Това са официалните данни. Предполага се, че реалният брой на жертвите е много по-голям. Над 5 милиона украински деца нямат достъп до образование. 2 милиона на възраст от 3 до 18 години са напуснали Украйна. По данни на Amnesty International, над 10 000 деца без придружител са принудително отведени в Русия. Родители от окупираните Мариупол, Херсон и Запорожие твърдят, че децата им ще бъдат осиновени от руски семейства. ООН осъди Русия за опита и за принудителна асимилация на украинските деца и го определи като военно престъпление. Отпусти и забудь, что прошло уже не вернуть. Отпусти и забудь, новый день он кажет путь. Не боюсь ничего уже. Анелия, макар и не у дома, а в бомбоубежище, успява да накара да се усмихнат, макар и за малко, хората, с които се крият от снарядите. Една година война и хиляди истории за силата на духа на най-малките и невинни. Браво, браво! Умница! Умница! Кой е вярвал, че ще живеем в такива времена? И сега към една новина за съмнителен летящ обект, която идва от Съединените щати. По заповед на президента Байден, изтребител F-22 е свалил на голяма височина над Аляска обект с размерите на малък автомобил. Белия дом не уточни произхода и предназначението на обекта, който е представлявал риск за гражданската авиация.
Прелетял е на Таляска и се е движил със скорост около 64 км в час в посока към Северния полюс. Повечето от отломките вече са събрани на кораби и откарани за последващ анализ, посочи Пентагонът. Мишената е била различна по размери и форма от китайския балон, свален миналата седмица над американски териториални води. При нови инцидент американските военни се въздържат да говорят за балон или средство за наблюдение. Късно снощи 5 китайски компании и един изследователски институт бяха добавени към американския експортен черен списък заради роля във военните аерокосмически програми на Пекин, включително шпионаж чрез балони. И нещо по-приятно, Бъкингамският дворец представи официалното лого за коронацията на Чарлз III. Символът ще се използва за всички събития, свързани с церемонията, в социалните мрежи и за сувенири. Автор на логото е сър Джони Айв, популярен дизайнер, до момента работил предимно за IT сектора. Знакът е традиционен, включва цветя, които формят короната на свети Едуард, която Чарлз ще използва за коронацията си. Логото е изпълнено в червено и сино и символизира оптимизма на пролетта. Цветята, които сър Айв използва за са роза, нарцис, магарешки будил и детелини. Дизайнът е вдъхновен от любовта на Чарлз към нашата планета, природата и дълбоката му загриженост за естествения свят, казва Айв. Коронацията на крал Чарлз III ще бъде през май. Един век от рождението на духовният учител Вакло Штолев се навършва тази година. Богословът и мислител, който обиколил десетки пъти цялата страна, за да изнася своите уроци за духовността, етиката и културата. Книгата с неговите лекции по история на религиите излезе в ново четвърто издание, а на 19 март в София и на 8 април във Варна ще бъде представен документалния филм «Ваклош» на режисьора Николай Василев. Една книга, която е пълна с истории на човечеството, с съкровение на човечеството, с оптимизъм на човечеството, с надежда на човечеството. И в същото време тя е особена книга, защото в нея прозира цялата мъдрост на Вакло Штолев, целият му заряд, цялата му енергия. И според мен това е една книга откровение. Тук имаме не само факти, които Вакло Штолев съобщава за религиите, не само сравнителен анализ между тях. Най-важното е, че тук са събрани всички религии на едно място. Анализирани, но отвъд фактите той вижда движещите сили на религиозните движения. Разделяме се тук с покана да гледате поредния епизод на Европейци, който започва сега. Приятна вечер! За да успееш днес, трябва да научиш първи, да провериш фактите, да подредиш важното, да владееш времето. За теб усъвършенствахме нашето новинарско приложение. Ти винаги искаш да си в епицентъра на събитията и можеш да избереш аудиострима на БНТ. Така получаваш достъп навсякъде, за да можеш да слушаш ефира на БНТ 1. Свали безплатно обновеното приложение БНТ News и използвай новите функционалности по всяко време, където и да си. Споделяме важното!